За кочкаря лошо време няма и затова след кален и мокър ден като днешния викам паче да ви изперем с едно горещо душче, да загреете кокалите, да сте ми по-пухкавички после. За кучетата шампуана е рядък лукс и затова е хубаво не по-често от веднъж месечно или максимум на 2 седмици да се използва. Така и така ние го направихме миналата седмица, а днес ще се случи 2 пъти поне за този ден. И затова първото ни къпане след първата ни разходка за днес беше овенчано с неуспех, защото се оказа, че трошинката отдолу има още кал. И водната струя не е успяла да я свали. Шпеки, да, миличък. И докато Шпекито изтерясва... О, да, мама, да, чакай. Шпек, че не мога да си завърши видеото, мама. Качи се горе, успокой се, миличък, да. И сега след като успокоихме Шпекито, вие се насладете на този посткомунизъм, само ще вметна, че се не мога да си завърши ремонта, зимата не се работи, а лятото време нема и тази врата се седи така недооправена, както и всички останали части по този апартамент, но в крайна сметка нали съм под наем. Понеже много често ме питат какво става след разходка, как успявам да ги измия, да ги изсуша, да ги изкъпа всичките, и за това демонстрирам, както е модерно се казва, какво се случва след като се приберем от разходка. Обикновено първо мием само лапи, но днес се наложи и цялостно. Момичката тук изтерясва по време на клипа, но... Трошинката ми. Само трошинката. Стой. Но всичко останало ще видите натам. Интересното е, че кучетата не обичат много баня, а по-скоро обичат момента след това, когато всичко приключи. Голям кеф. Шпекито. Опа. Какъв хубав чист. Успокой се, истеричка. Давай тук още малко. Шпекче. Давай още малко дай. Да. Чист. Хубав, чист, пухкав. Прекрасен. Айде. Браво, Шпекито. Какво още? Ето ушички. Виж, как изтерясват. Айде, май си. Мичка, ти си.
боци. Стой. Да, хубаво да ти избърши. Прасенце. Смелките ми глава. Чакай, боци, стой, боци. Какво подявате, бе? След баня и тръща в културен шок.